приятели! Днес реших да заснема едно видео, което планирах преди да ни пуснат в карантина и въпреки това искам да реализирам, защото всички тези нови продукти, които ще покажа днес, ми купувам с голяма любов и планирах да са част от гардероба ми за пролетта, така че ще се опитам да ви ги покажа под един малко по-различен формат, като първо ви покажа дрехата и след това ви покажа как бих я съчетала аз през тези седмици, когато за съжаление не можем да излизаме и така да разнообразяваме нещо друго, освен домашното облекло. И да, също си нося домашни дрехи, но специално за видеята успявам така нещо по-различно да облека. И все пак нека да започнем по същество. Сега започваме с ето този пуловер, в който лично на мен цвета ми харесва много за пролета, много харесвам това синьо, имам една блуза, която е с паднали рамене в такъв син цвят и първоначално харесах пуловера заради модела, тъй като е в този популярен модел с копчетата отпред, като жилетка и декултето, което е доста дълбоко. Имам го и в бяло, честно да ви призная, единствено в Страдивариус се харесах с такъв модел и може би заради това исках да го имам на всяка цена, просто защото много ми харесва как седи на други момичета. Ето го и пуловерът. Общо взето е оверсайз, който означава, че е доста по-голям от моя размер, който нося, но това е S и по принцип това може да бъде такъв широк. Общо взето ръкавите са ми малко по-дълги, но честно казано това до някаква степен е и приятно, защото може да се поиграете малко с модела, да го наберете нагоре, мисля, че това е идеята и ръкавите да изглеждат още по-големи така. По принцип не обичам да си вземам много дрехи, които са едри в тази част, защото и без това съм ниска, 1,58 съм аз. И когато си взема такъв тип дреха, обикновено съчетавам с нещо, което е по мен надолу, но моето тяло като цяло отгоре е по-едро, така че избягвам такива модели и все пак много ми хареса този пуловер, конкретно този модел в Страдивариус и затова си го взех и в бяло. И още нещо ще добавя тук и това е, че тъй като пуловера е тип жилетка, понякога си слагам отдолу поло или риза и изглежда много добре, мога и като ми стане прекалено горещо да го разкопчея, но в идеалният случай, ако просто излизах по лета, бих си сложил просто една чантичка и бих излязла така супер бърз аутфит, супер лесен и така общо взето практичен бих казала. И да, ето го моят пуловер в синьо. Този пуловер на мен наистина много ми хареса. Имах малко препятствие докато си го взема, защото първо бях поръчала онлайн. Бяха ми объркали поръчката и вместо S имаше M. Така че определено беше драма докато се добера до бройка от точно синьото. И въобще този пуловер беше изчерпан в началото на годината в Испания. И спирам да говоря за този пуловер и драмата ми с него. Сега да ви покажа ето тези дънки, които също са от Страдивариус. Последните години, честно да си призная, Страдивариус е моят магазин за дънки. Мисля, че и доста момичета и харесват. Харесват ми, защото имат модели, които са с висока талия. И не мога да вярвам, че като цяло тази година започна да се говори, че модата с ниската талия дънки се завръща, защото на мен високата талия ми е голям фаворит. Не само, че повече топлят, ами и като цяло мисля, че това е един страхотен модел, особено за тези от нас, които не сме чак толкова високи. Малко нагоре ти дава и малко дължина на краката оптически, но са изключително удобни. Взех ги между другото в такъв модел, в който нямат кръпки, защото последните ми дънки бяха с изрязани отпред елементи и честно да ви призная, след време много се отваряха тези дупки и на мен ми изглеждаше не особено стилно и елегантно, към което по-скоро се стремя в моят стил. Така, ето ги и дънките. Реших да ви покажа още една комбинация с пуловер, който ще видите след малко. Просто защото така ще видите представа как седят с друг тип дреха и като цяло да ги видите малко по-добре, защото съм и запретнала леко пуловера, да се вижда колко точно висока е талията. Минава при мен над пъпа и ето така изглеждат отзад.
Като цяло са изключително комфортни, еластични са, така че още може би след второто носене бяха вече комфортни за мен. Бих си сложила ето това якет комбинация, много обичам такива комбинации с нещо леко отдолу, този пловер не е прекалено дебел и кожено или велурено, велурените ги протрих последните години, имам и в син вариант, ако съм в настроение за малко по-студени цветове. По принцип е един много любим цвят мой син, но това пък розовото се комбинира с почти всичко в гардероба ми, макар че е розово, е в такова неутрално розово, което пасва на почти всичко. Сега следват една доза поли, като в моя защита искам да кажа, че две от тях взех на намаленията, точно януари месец мисля, че, да, точно след Коледа, януари месец, бяха намалили ето тази прекрасна пола, която аз вече имам в оранжево, но исках да имам и в друг цвят, като честно казано, пробвах много от вариантите, които пуснаха те миналата година и най-много ми хареса метовото с точките, защото беше единствения модел, който имаше и други елементи, т.е. имаше принт върху него, а знаете, в момента точките ще са изключително актуални това лято и като цяло тази година. Ето я и метовата пола, както виждате материята като цяло се разтяга, което е доста приятно също, свободна е, също така материята не спарва при мен и много обичам за лятно време, макар че, както виждате, е дълга пола. Това, което ми харесва в точно тази дълга пола и модел е, че първо има копчетата по средата, което допълнително ми фокусира вниманието на друго място. Има ето тези плисета, които създават оптически издължаване и другото нещо, че не завършва съвсем до края, т.е. леко ме отрязва на края, така че не изглеждам тотално забита в земята. Бих си сложила по принцип тениска за пролет и добавям едно яке, което много харесвам. Мисля, че тази чанта отново би се съчетава като цял ми чанта, която почти всичко съчетава, когато е по-топло времето и така има настроението със сведенцата. Да, това е като цяло за метовата пола. И още една пола, пак от намаленията. Тази кожена пола също бях харесала отдавна в Страдивариус и исках да имам черна пола, защото съзнавам, че като цяло нямам много дрехи, които са в черно в моя гардероб. Предимно имам цветни дрехи и бели. Да, вече може да го видите потвърдено. Много малко дрехи съм започнала да си купувам в черно и това може би е защото тинейджерските години бях по-голям фен на черното и един светъл ден просто погледнах гардероба и осъзнах, че всичко е в черно и че това трябва да се промени. И сега пък се опитвам да направя обратното, да вкарам малко повече основни цветове. Та да се върнем сега на тази пола, която е класически модел. Няма как да сбъркате с нея, единственото по-различно е, че е кожена, защото кожата в момента е изключително модерна. Сега осъзнавам, че този аутфит е повторение на нещо, което съм носила преди лятото. И просто разликата е цвета на полата. По принцип тази блуза... О, не съм закопчала до край. Това е риза, която пронзира, затова винаги слагам отдолу потник. В случая съм сложила полито на Зара. И да, така я нося. По принцип съм се опитвала няколко пъти да я втъкна и да я запаша, но не се получава, сега просто оставя свободно да си пада. Тя без това си приема различна форма в зависимост как се стоиш. Но нали, идеята и е фокуса тези интересни ръкави. Та, ето я полата как изглежда отзад. Като цяло е по мен. И това, че кожа на естествено направи малко по-твърда и като се движи човек е малко повече така усещаща се, не чак толкова свободна бих казала. И сега пола номер 3. Модел, който може би сте виждали много, особено в Instagram, мисля, че почти всяко второ момиче има. Отново пола на точки, само че тук тази част е от тюл. И ето тук отдолу има една основа. Много се влюбих в тази пола, много ми хареса. С нея бях на 8 март, имам много снимки в Instagram, които съм ви показвала с нея. Много ми допада. Като цяло я имаше и в черно. Но тъй като аз не си купувам много често в ето този цвят дрехи, реших, че ще го направя, тъй като в по-големия случай бежевото се слива с моята естествена кожа и почти не изпъква дрехата по този начин. Като най-много обичам да комбинирам полата с ето този пуловер, който е в черно. Ето, черното навлиза постепенно в моя гардероб. Съвсем основен модел, просто защото имам
едно друго поло, което е от Zara и аз се опитах да намеря модела на Zara, но тъй като няма Zara наблизо, можете да повярвате гадът в Испания, който няма Zara, но пък имаше Stradivarius. Та във Вик имаше Stradivarius на центъра и затова мисля, че допълнително повечето ми последни покупки за гардероба са от Stradivarius. Така, това ми е най-любимият аутфит като цяло, всичко което ще видите днес. Имам и снимки в Instagram с него, след тази прекрасна кола, която между другото има доста стабилна основа. Тя не се така развява, не е толкова свободна, колкото тюлената част, което е супер, защото в момента, когато, например, духне вятър, поне сте сигурни, че няма кола да е нагоре. И да, това ми е най-любимата комбинация. Слагам и кубинки, просто защото според мен това допринася малко да има контраст между нежната част и тук малко по-грубовато, но иначе бих носила и пантовки, може би, но с пантовките би ми станал прекалено сладникав аутфита и... И разбира се, любимото ми розово яки. Ето така пък съвсем става малко по-принцески аутфита, но да, много ми харесва тази комбинация и определено е тази, с която ще запомня тази пролет. Сега започвам с по-интересните модели, като ето тези дънки. Първоначално мислех да си ги взема в черно и то в кожен вариант, обаче видях белият и пробвах белият и се влюбих. Много ми харесват модели, които са разкроени ето така надолу, мисля, че се казват килотс или килоти, не знам точно какво е определението за тях. Имам няколко панталона, които са в такъв модел, но са по-летни, свободни материи, докато този е по-плътен, не е чак толкова дебел, затова предполагам, че мога да го нося и лятото. Но много ми харесва този модел, защото просто това балансира, когато нося блуза, която е по мен и заедно с формата на тялото ми и височината просто се получава много добре. И заедно с него комбинирам ето това боди, което е в черно, отново от Zara. Тези бодита са от същата материя, която са и основните им потници, които продават и всички сме големи фенове. Аз конкретно ги видях от любимата ми Lily Lycombe. Тя мисля, че има всички цветове. Аз се двумях дали да не си взема освен черно и бяло, защото бялото нося днес. Чудех се дали да не си взема и кафевият цвят, но леопардовото и бежовото определено да бяха мои. И въпреки това, мисля, че това е страхотна идея от Zara. Доста са удобни. Има подобни и в Stradivarius, да не кажа почти същите. И мисля, че почти нямат разлика в цената, може би минимална. Все пак да не забравяме, че Zara и Stradivarius са под една шапка. И както си мислех, че няма да пазарувам от магазините на Inditex, когато съм в Испания, мисля, че не се получи точно така. Но... Да, на мен е цялостата ми идея като цяло е този аутфит да бъде довършен, добавито да са ни такива по-големи обици и да си дигна косата нагоре. Мисля, че би се получило страхотно. И като цяло малко ми напомня на брат, ако се сещате тези момичета, които имаха такива ни разкроени надолу Чарлстон панталони, но да, това може би е най-големият ми фаворит от всичко, което ви показвам днес. Да, отново моето любимо яки съчетава идеално и също мисля, че като цяло ще се получи страхотно и просто лятото да го нося, защото панталон не е прекалено дебел и мисля, че тук задължително е да сложа високи обувки, защото иначе самите кръчоли малко опират в земята, понеже не съм чак толкова висока. Но пък последният продукт, който ще ви покажа, ето тази блуза и този път не е Zara, нито Stradivarius. Това е марка, която аз лично видях в Барселона. Не знам дали ексклюзивно и само се продава в тази част на Испания, но имаха много модели, които много ми харесаха, пасват доста на моят стил, но са извън цените, на които аз си купувам дрехи. Затова, когато видях ето тази блуза намалена, само да вметна, че блузата има два елемента, които аз много обичам, червено и бяло и райета, като аз много исках такъв тип блуза точно с бяло и червено, точно с такива бели и червени райета от много дълго време, но сякаш не са актуални последните години. Затова не намирах и най-накрая намерих и след дълго чудене плюс. Просто защото исках да взема нещо, което няма как да намеря в България, да си ми остане за спомен и нещо, което отдавна искам. Аз като изчакам определен период и се чудя за някакъв продукт, го взимам толкова решително, че въобще се чудя... Защо съм се чудила толкова дълго преди това?
разбрали. Това беше отново експеримент, но мисля, че се получи добре и ми харесва. Тук е акцента червеното, който не много пролетен свят знам, но присъства в моя гардероб. И затова във всеки един сезон се стремя да го имам, защото просто много се харесвам с червено. Честно казано, към тази комбинация да направим още поръчка на бих добавила червена барета, но мисля, че с нея съвсем ще избягам от пролетното настроение. Може би бих си вързала косата, с едно дънково яке, би било идеално. Тези панталони очаквах, че ще мога да ги съчетая с още нещо, но мисля, че много добре се получи и съм доволна от крайния резултат. И всъщност, това беше последното нещо, което исках да ви покажа в днешните нови придобивки, с които се надявам поне малко да съм ви внесла пролетно настроение, макар че знам, че пролета няма да премине по този начин, по който сме си представили. И въпреки това, аз много им се радвам на тези нови придобивки и нямам търпение да ги нося. Споделете с мен кой от аутфитите ви харесва най-много. Моят личен фаворит е белият панталон с черното боди, просто много ми харесва. Сам, че трябва да измисля решение за това да не прозира този панталон и по някакъв начин да балансирам нещата, да са в моя полза. И без повече излишни приказки, искам да ви кажа, че ви благодаря, че останахте с мен до края. Може да ме подкрепите, като харесате видеото и се абонирате за канала. Аз с вас ще се видим много скоро в следващото. Чао!